Дай целувка. Мотава. Аз съм Дърго и сме на Лайтбой, са това е Муталец Плей. Дай целувка. Траве, Муталец Плей епизод 7. Да, клипа е почна. Дай целувка. Гледай! Най-великото нещо. Аз съм жена да забивам. Аз завих обаче на трето место съм. Мизерник. Ай, пак че играм. Кво е? Аз стих за едно нещо. Кво? Не мога казвам. Аре, кажи, бе. За преди. Не, бъзи. Аре, бе. Не знам как ти го обясня. Аре, кажи! Не, бе, верно. О, как си забих. Ти не са сега, ти агите с мен напред. С някакви колички. Аре, кажи, бе. Ръса бандит. Аре, бе. Добре бе, чай малко бе, частите какво беше? А да. Значи, един на сел. Ех, тия моите селски истории са вътре. Все някой умира. О, че я видих. Кво? Трябваше настрани. Да, и? Аз съм. И някакъв. Вече не спаса. Някакъв си кара колело кара. И аз го бутнах. Това ли е? И се запи в едно дърво. Това ли е? Да, е, мислиш ли, че е нещо много по-смешно? А то, как буташ човек с колело? Е, снърга 500 писи после. То има като моите цветове. Само, че по-зелено. Трябва да виж колко съм добър. Нема, защото си много зле. Уоу, после си с лодка. Има делфин! Добре, бе, ти ми каза целият мап. Чай, аз съм за тебе, май. А, да, това си там. Чакай, ме. Спри бе, педал! Виждам те, давай, яди тип, точи пред тебе си! Виждам те! Аз пред тебе ли съм, бе? Абе, не бе, аз гледам Рококо! А, гледаме мене. Аз съм мъртъв за спектейт мене. А, виждам те как се въртиш! Дали че успееш, дали че успееш? Фак! Не успея ли? Не! Еее! Еее, стига бе! Нема! Дри! Е, после ще го пропусна. Да бе, то не е чак толкова голем нуб. Нуб! Благодаря, че трябваше тези субскрайбъра. Колко? 15. Напри някой ден специален клип за 15 песъска субскрайба. Еми, едло. Е, да бе. Но мъдна ли бе, ара си пусни фейскам. Виж в Ютуб. Това е решението на всичко. Не искам си показвам лицето. Уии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 ii Много по-добре се чувам. Значи, да ви кажа, ако ме питате, сървъра е затворен, до сега няма да има клипове на Survival. Защото сам се пита себе си. Не съм. Аз имам такъв профил, преди да почвам да снимам сам. Не съм такъв. О, ай, вземе коли, бе! Взима менеджито. Уоу! Ти вече си имаш LG. Това не е LG, бе, това е Сутан, бе. Ааа. Или то за тебе също. Е, по... да, също. Диди! Кво е? Епа, ти ти спалатик, бе! Ооооо! Ти като мене! Върли се, защото така не мога да минаме. Ау, ударих се в стената. Че, изчакаме. Само ме изчака, чули. И ти почина като мен, как си изпомлатих. Няма, но... О, гава, това не го видях, как се забих. Не, пак ли бе? Какво бе? Пак се изпомлатих. Здрасти! Чао! Опа! Падна ли бе? Тук го мина, тук трябва да остави по-сега тякото. Чакай, чакай, чакай! Селиджито съм. Аз тръгвам. Селиджи ли си? Аз съм напред, бе. Какво ще тръгваш? Аз съм напред. Аз съм. Йес, минало това от страните, къде трябва. Не, стигла, бе. Елиджи! Да, да, минало, защо? Също ще да кажа, гледай ме. Не! Добре, бе. Да. Зна малкото мусте къде е. Слежи се. Гледай ме. Дей, ти си съсив. Добре. Как така си напълно? О, с великата класи. Уу, сега става се пребиеш. Нищо не виждам. А, what the fuck, бе?
Как се забих. Сега ще ти кажа. То си на скалите пелал. Добре, че си българин. А, запали се. Добре, че си българин. Мафака. Само това е нашия знак. Мафака. И нали... Йее! Пи-бип! Йее! Дай цивка. Дай, е така, напред. Ако искате да изпоръжам проекцията на сам, мисля да снимам и на шутър, ако значи това е игра в Путана. На шутър? Ти ви всички имам тук и нема. Разбива оградата, бе. Чай, бе, тук има... Ай, верно. Не става се качиш. Дай, отивай към скокчето, бе. Този път ще послушам, ама само тоя. Кой си? Аз тук направо... Не, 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 погледа! Ма тук ти показва къде хоча. Ама не можа да се видя, натисках, ама не ставаше нищо. Тооо, ти ти Роко, трябваше го виж кога при... Девет, нищо не виждам. Едно... Раволта. А, раволта. Е, добре, аре, и така става. Раволт. Раволт, то е револт, не е раволт. Ако знаете да играте револт, а не раволт. Дай, Бой ми предлага да играя, ама не знам, може и да снимам, да. Йей! Пишете в коментарите, ако искате да снимем на Раволт. Раволт. Да. И така так. Ама не знам как се пуска мултиплеера. Е, бати ли ще си? Не, че измислим начин. Предлага ми да играем на игра, който не знае как... че има мултиплеер. Ма вижте какъв е тъп, не знае как да го пуснеш. Ама, то има, обаче не знае... Ама не знаеш как да го пуснеш, ох. Епа, точно. Епа, браво те. Епа, мерси. Не, не, само страни. Не! Абе, не сега, о! Запалих се, пак. Не толкова на страни. Не ти казах на страни от деликатност. Гледам мърдър. Мародер, гледам мародер. Бум. Е, запали се, педал. Гледай, Роко. Умри, бе, мършо! Умри, бе, мършо! Я е съсадки и си после. Продължаваш напред, взимаш нитро, правиш голем скок, после завиваш налево, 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 има три стрелки, скачаш, правиш велик джъмп, продължаваш напред, правиш лупинг, лев, лупинг, 360, ноускоп, и лендваш и после продължаваш напред, лев за мой, лев за мой, лев за мой, взимаш три нитро, продължаваш напред, пускаш на нитро, той голем джумп! Аз се запалиха! Това беше най-великото обясняване на мап на света за Айви. Браво! Мерси! Аз съм очарован, ох, как губи! Ти си какво? Очарован. Разочарован си? Очарован, бе! А! Не мога на какво трябва миш пълна приха. Какво? Пълната мизерия. Нема ви, ти не ги гледам. Не, ще го се гледам. Ще ви... Уууу! То скочи! Ти е само път си с тебе, нали? Не. Гледам и другите, бе. Ай, стига, бе. А, Боинг? А, Боинг? Ааа, Боинг? Кой се чува по-добре, защото той си купи много слушалки. Боинг? Може аз си купувам не като не. А, Боинг, диди! Казвайте дали си... Ааа, то умре! Казвайте дали си купувам нови слушалки, или... Пак е... Нали, в смисъл като неговите. Да. Друга няма какво да говорим. 6, 8. Йее! Cross of love! Което? Ама, искам кросове, бе. Не искам лов. Я имаме твист за гуми. Твист. Ти знаеш ли, че тия гуми се казва Twist? Са някакво момиче да дойде в нашия блок много. Перно ли? Чува, бе? Мама, да. Ти знаеш какво ловище е това? Оооо! Ловище!
Мак, ти... ти... нямаш си напредала такова. Това не знам дали изобщо момиче. Момиче не може такова. О, гледам те, от умрех. Не виждам. Гледай ми моите проскилс. Не. Не! Какво ви каже? О, фак е! Добре, ми да ти краш един мап и да свършим в клипа. А още един мап и свършваш ли? Да. Но ти? Епа, не знам. Не, ара бе, къде си бе? После, като много дълг клипа, имам го качвам 5 часа. Аре де. Ара бе, що ти... Мога със сигурно 6 минути клип. Здрасти, Ади! Тебе, на къде трахва? На към нас. На към вас ли? Да. Зиме, ще ми взедат кучета, докато дойде. Защото е тъмно и е към 10. Фак е. Добре. Перфект. О, това мап го знам, но това съм много добър. И сега ще умра. Добре. Сега, защото съм много добър, ще умра. Нали? Това мап преди го бех минал. Напълно? Да. И стигнал хеликоптерите? Да. Уоу! Представи си колко си е лесен. Да. Той тук трябва да забиваш сам. Аз ли? Здрасти! Как се забихам? А, защо нямам нитро, бе? Ти имаш ли нитро? Не, това е без нитро. Тогава съм добре. Чай, сега забравих на кетрахва, а да. Това е като лабиринт. Айе! Намерихме това. Айе! Айе! Нега ти... Айе! Уоу! Здрасти, Ади! Инферносът е толкова по-бърз. Уау! О, аз си с бус. Бус, мафака! Бус, да бус! Диди! Бус, да бус! Това не знам как ги скачам от тия. Бус, да бус! Абум, абам! И падам насам! Не! Гледай ме. Добре. Бус, да бус, знаеш какво означава? Че е малко как беше. Не, знам, ама не знам как точно го преведем. Беше нещо като... Преведем, добре, преведем. Преведем. Добре. Не! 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 Диди! О, мъгъ. Айде, край. Край. Диди! Ма, много си добър, бе. Добре. Трябва ли да ставаш? Не. Гумите как се мандат. Боинга! А, боинга! А, боинга, боинга, боинга. Гледай се тук какво е. Уоу! Тиди, това е доста як. Ти се забрахме като какво. Яааа, давай! Офроуд, бичес! Да натисна шифта, защото тук не действа. Уоу! Уу! Тъп. Чека. Омага, за пълси, че тук трябваше да се скача толкова. Давай. Сега твой шанс. Давай, Джак. Давай, Джак. Аз вярвам в тебе. Проклетник. Мръсничка. Какво? Ти такво? Титаник. А той пропадна вече. Ясно. Как Роби правеше? Представи си Титаник как е попаднал. Само пуф, няло. Не, он го правеше някакси супер яко, ама това ти не беше от нашата група тогава. Не, трябва да се бъжи като с хората си оправя. Добре, че не съм българи. Не, сериозно, трябва да се бъжи като с хората. Нищо, че не са българи, все пак са били хора, но били са. Нали вече не са, да? Ти още не ме гледаш, бе? Още да гледам! Още! Още! Ето тук много пъти умрах. Калка са! Да, бе! Гле са! Бати мизерията! О, минал го този път, ясно!
Не! Бързо, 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 бързо! Не! То точно падна! Макай! То точно падна! И ти се изложи като куче! Ох, добре, нещо това за какво? Аз бях вашия любим Dark Boy. Вашия най-нелюбим Dark Boy. Е, моите! Аре, то мапи толкова. Но не знам, че понякога фрап се сами се спира. Не ми дреме толкова клипи толкова. Добре. Все е мап. О, майче, няма да е. Що? Така. Хебе на Петро. Гилто! Аре, кака, на Кетро. Ладно. Ох, добре, това беше за Кипа, аз бях Дарк Бой, абонирайте се и чао!